това там да го вземем. Мама! А она вика чихуа. Не е чихуахуа, бабо. Той е териер. Териер, да. Викам, айде, че не я пускам още вънка, нема 3 месеца. Нема третата ваксинка. Млеко ли я храниш? Не, гранулки. Иначе всичко еде. Сега даваме ябълка, еде доматче, всичко еде. Ама стига. Да, бабо. Да, бабо. Дечица ли са, бабо? Нето като тебе, бабче, ма. Не бой се, бабо, не бой се, бабо. си я на топла, че я студенка. Айде, бабо. Не, онай дори да, такова па си трепе. Не те така, не си се Не си трепе. такива трепе. Чеки, бабо, чеки, не бой се, бабо, не бой се. Не бой се, бабо. Че взема кофета да достатъчно. Айде, айде, чао ви. Най-малкото куче, което съм виждала. Най-малкото куче, което си. И най-сладкото.